Сега, тъй като имам още половин час да си чакам влака, допълвам съобщението, което направих преди малко по отношение на битката, която ни предстои за ново българско семейство и децата, които бяха отнети февруари месец, следствие на клевети, и то на нашенка, недобронамерени клевети. Децата бяха взети от социалните грижи във Франция и настанени в две различни семейства. Братче и сестриче от 7 месеца живеят разделени. Братчето и сестричето са на момиченцето на 7, братчето на момченцето на 10 години. Днеска се навършват неговите 10 години, а родителите не можаха дори да видят и не знаят къде са децата, защото те заминаха на 19 август, отведени от социалните грижи, уж на ваканция, ние не можем да се добереме до никаква информация къде са децата, какво става с тях и защо не се уважи искането на родителите. Изважда ни се на преден план, разбира се, липсата на време, но писмото до съдията беше изпратено преди 2 седмици, така че имаха достатъчно време да решат, нали, как да могат да се организира отвеждането на децата до семейство и да могат родителите да бъдат с децата си на рождения ден, да изкарат едно малко топло семейно празненство, отбелязвайки 10-те години на момченцето. Това не стана. Днеска покрусени родителите са сами пред една торта с запалени свещички, без да има кой да ги духне тези свещички, с подаръците, които бабите и дядовците бяха подготвили и изпратили като армаган за внуците си. Децата не можаха да получат подаръците от близки роднини. Така че нека да се върна към допълнението на предното видео и това, че наистина имам нужда от подкрепа, имаме нужда от подкрепа тогава, когато се отнемат деца от български семейства. Това не са семпли битки, това са войни, които се водят и те се водят само и единствено благодарение на сърцата, волята, доброто желание и хуманизма на българи. Нищо повече. Никога не сме имали подкрепа сериозна от политици. Да не говоря за финансовото обезпечаване, което е самоубийствено. Самоубийствено за хората, които се опитват да направят нещо за нашите български деца и да сме оставени сами, защото българите в чужбина, както и българите в България, естествено, сме оставени сами на произвола на съдбата от едни некадърници, които 30 години доказват, че просто не стават за място, където са. Но това е друга тема за разговор. Да се върна към допълнението, което исках да кажа. На 8 септември французите се събират точно по този повод, отнемането на деца от социално слаби семейства. Изобщо във Франция социалните грижи са като в скандинавската Берневернет, ако не се лъжа, беше закрилата с детето в Норвегия и Швеция. Тук също става въпрос за много пари, за бизнес и децата са превърнати в сток. Моля ви, отменете този закон на глупаците, които гласуваха да има социална грижа и да има нови асистенти за деца, които са отнети от истинските им родители. Българското семейство винаги е възпитавало само в семейна среда децата си, а не и както едно време Виктор Юго в Клетниците описва, че Козет е била дадена в приемно семейство, за да може майка и да ходи на работа. Това не е български маниер, това не е по душата на българите, така че нека да изхвърлим законите, които не са типични за нас. Така, на 8 септември французите правят огромно събиране в
подкрепа на българското семейство. Включително и на българското семейство, защото няма да бъдем сами. Така че всички българи, които желаят да бъдат на 8 септември, подкрепа на двете български дечица, които са далеч от родителите си. 8 септември в Париж. Отделно ще публикувам афиша, а сега свършвам, защото идва влак и няма да се чуе нищо.